Но нека да поканим нашите гости, които са пропътували хиляди километри, за да бъдат тук с нас. Рон и Сипсик, много интересна фамилия. Рон ще ни разкаже повече за себе си. Докато той излиза, аз само ще кажа, че той е университетски преподавател и е професор по икономика, професор по бизнес и икономика, но днес неговите лекции няма да бъдат нито в областта на бизнеса, нито в областта на икономиката, защото той също така е призван в дара да бъде учител. Аз вярвам, това е дар от предкратното служение, нали знаете? И той е учител. Той казва, аз не съм теолог, но съм учител. И едно нещо много ми хареса и аз затова казах, искам да послужиш в църквата. Той е човек, който наистина познава Бога. Познава сърцето на Бога и няма да ви давам повече анонси, ще го чуете как той говори за Бог. Thank you, brother. Thank you. Zdrasti. It's the R's that get me. Трудно е с ръто на български. Здрасти. Zdrasti. Здрасти. Добро утро. Or, Или, if you've been up a while, ако сте станали отдавна, добър ден. добър ден. I have exhausted my Bulgarian language skills. Свърши ми българския. You clapped. Но вие пляскахте. Благодаря. Благодаря. Should I preach my message in Bulgarian? Дали да не говоря на български днес? Нет. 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 Не. Не, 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 не. Get closer. Yes. По-добре ли е? Благодаря. Моля. Well, it is such a pleasure to be here. Такова удоволствие да бъда тук. We met your pastors last summer. Миналото лято. And when we walked away, we felt so loved. Се запознахме с пасторите ви, когато си тръгвахме от тази среща, толкова обичани се чувствахме. God is love. Бог е любов. If you meet men and women of God and you don't meet love, ако срещнеш Божии мъже и жени и не срещнеш любов, something's not quite right. Нещо не е наред. Your pastors exude Вашите пастори излъчват the love of God. Божията любов. And I will tell you, God's primary attribute, his primary characteristic. И да ви кажа основният атрибут, характеристика на Бога. What makes his glory really glory. Това, което прави славата му наистина слава, is love. Е любовта. It's one thing to think about a God who can speak stars and speak galaxies into existence. Едно нещо да мислиш за Бог, който изговаря звезди и галактики в съществуване. We would expect any God to be able to do that. Всеки Бог би трябвало да го прави това. If you're really God, you ought to be able to create something. Ако се наричаш Бог, би трябвало да мога да създаваш нещо. But to think that the God we know, the God who actually created the universe, но да мислиш за Бога, който всъщност е създал вселената, loves us, че ни обича and is intimately involved in the details of our life, и е в много интимно близо с детайлите на нашия живот, is mind-boggling. Това е умопомрачително. He knows what you did 5 days ago and 12 hours ago. Той знае. 5 days and 12 hours ago. Той знае какво сте направили преди 5 дни и 12 часа. I cannot remember what I did 5 days ago, 12 hours ago. Аз не мога да си спомня това. But God knows. Но Бог го помни. God knows what is ahead of me in 2 days or 3 days. Бог вижда бъдещето ми след 2 или 3 дни. When I woke up this morning, he was intimately knowledgeable of what I was thinking. Когато влезнах тук тази сутрин, той знаеше в дълбочина това, което си мислих. And he radically loves me. И ме обича радикално.
This is mind-boggling. Това е умопомрачително. This is captivating. Това е невероятно. And to think that he's been pursuing us И да помислите, че той ни е преследвал from before the foundation of the world. от преди създанието на света. You've always been in God's mind. Ти винаги си бил в Божият ум. There's never been a moment when you haven't been thought of by the living God. Не е имал такъв момент, в който не си бил в мислите му. He's omnipotent, Той е всеприсъстващ all powerful. и всевластен. He's omniscient, all knowing. Той знае всичко. He's omnipresent. He's always present. Всеприсъстващ. You are not a surprise to Не сте God. изненада за Бога. Nothing you've ever done is surprised him. Нищо, което сте направили, не го Not изненадало. one thing you've ever done has caused him to have a bad day. Нищо от нещата, които сте направили, дори най-лошите, не му е причинило някакъв лош ден. God is love. Бог е любов. He cannot but love you. Той не може да прави друго, освен да ви обича. Nothing you can do can stop him from loving you. Нищо от това, което направите, не може да го спре да ви обича. Nothing. Нищо. It is in this, by the way, many years ago I didn't know this. Между другото, преди много години не го знаех това. Before I came into the kingdom, I had no idea God was this good. Преди да влезна в Божието царство, нямах представа, че Бог е толкова добър. When I came into the kingdom, I did not come into the kingdom because of his love. Когато се спасих, влезнах в царството му, не дойдох заради любовта му. I was avoiding judgment. Просто исках да избягам осъждението. I did not know his love until I came into the kingdom. Не познавах любовта му преди да влезна в царството му. And I didn't even love God when I came into the И не kingdom. го обичах дори. I was looking for a way out. Търсих изход. But our God is a fisherman. Но нашия Бог е рибар. And he'll use whatever bait is necessary to bring us home. И той ще използва стръвта, която е необходима, за да ни доведе от дома. God brought me home. Бог ме доведе от дома. He cleaned me up. Очисти ме. He put a robe on me. Сложи ми нова дреха. He put a ring on my finger. Сложи пръстен на Put sandals пръста. on my feet. Сандали на краката He ми. killed the fatted calf. Уби огоеното теле He threw a party. и направи парти. He began to celebrate. Направи празник и One of празнува. his prodigal sons had returned. Един от неговите будни синове се беше And it завърнал. was through a process of hanging around with my loving father И докато аз така се разхождах с него, that I discovered that God really, really, really loves us. постепенно открих, че той наистина много ни обича. Look to the person to your left. Погледни човека отляво на теб. He loves that person too. Той обича и този човек. Radically. Радикално. More than you can imagine. Повече, отколкото може да си Even if представите. that person is your spouse. Дори ако това е вашия съпруг Yes. или съпруга. Да. Especially. Да, особено тогава. Yes. Yes. Look at the person to your right. Погледни на човека отдясно. He knows that person. Той го познава. He loves that person radically. Той го обича радикално. That person is not, oh, so-and-so. Той не е някой си. Oh, so-and-so. Той не е някой си A просто. face in the crowd. Едно лице в тълпата. That person is known intimately by the living God. Той е интимно познат от живия Loved Бог passionately by the loving и God. страстно обичан от Него. And therefore, when we look at that person, we see something deeper than just another face in the crowd. Затова, когато погледнем на този човек, виждаме нещо повече от лице в тълпата. We see a miracle. Виждаме чудо. And that's really what I want to talk about today. И за това искам да говоря Is днес. every one of us who have come into Christ, Всеки от нас, който е в Христос, everyone who has been introduced to our loving Father, всеки, който е бил представен every на one of нашия us Отец, who have been filled with His Spirit, всеки, който е изпълнен с Неговата любов, we are miracles. ние сме чудеса. We are signs and wonders. Ние сме чудеса и знамения. See, people look for signs and wonders in the sky. Хората търсят чудесата в небето They look for powers of display, or displays of power. и търсят сили, които се демонстрират в But at природата. the end of the day, the greatest miracle Но в края на деня голямото чудо е is a child of God. едно Божие дете. A child of God is a miracle Едно Божие дете е чудо, because they didn't start out as a child of God. защото не са започнали като They Божие started out деца. as something else. Започнали сме като нещо And друго. God miraculously saved them. И Бог чудотворно ни е спасил. He rescued me from a garbage dump. Той ме спаси мен от буклука. He rescued me from the pig pen. Извади ме от кочината.
When I was baptized into Christ, I became a new man. Когато бях кръстен в Христос, станах нов човек. And he introduced me to the Father. И той ме представи на Отец. He brought me home to Daddy. Доведе ме от дома при татко. Jesus is the way, the truth, and the life. Исус е пътя, истината и No живота. one comes to the Father except through him. Никой не идва до Отца, освен чрез Него. I would have never known the Father's love had it not been for Jesus. Не бих познал Божията любов, ако не беше Исус. And it's this love which has kept me in the midst of difficulties. И тази любов ме е удържала и опазвала по време на трудности. It's this love which has sustained me in the darkness. Тази любов ме поддържала в тъмнината. The song service spoke eloquently about the love of God. Една от песните говореше много красиво за Божията любов. How the love of God pursues us. Как Божията любов ни преследва. How the love of God is patient and waits for us. И страстно и търпеливо ни He's чака. pursuing you, but he's a gentleman. He waits for you. Преследва ни, но същевременно нежно и внимателно ни чака. And when that heart turns, he's there to hug you. И когато сърцето се обърне, той е там да го прегърне. And bring you into his loving embrace. И да го заведе в Church, своята прегръдка. it's real. Църква, това е It's истина. real. Истина. It's not a parable. Не е притча. It's not a story. Не е история. It is the very substance which created the universe. Това е веществото, от което е създадена It was Вселената. because of love he Заради- created the universe Заради любовта той създаде and Вселената. placed man in the middle of the И universe. постави човек в средата, в центъра й. Our stories in God are so important. Нашите истории в Христос са толкова важни. Every one of you have a story. И всеки един от вас има такава. Every one of you have a unique testimony as to how God has reached into your life and saved you. Уникално свидетелство за това как Бог ви е спасил. We need to remember our stories. Трябва да помним нашите We истории. need to rehearse our stories to ourselves. И трябва да си ги преповтаряме. We need to remember how God reached in and touched us and made us alive. Трябва да си спомняме как Бог се протегна и ни хвана и промени живота. I have gone back to my story many, many times. Аз много пъти се връщам към моята история. God, the circumstances look horrible. Въпреки че обстоятелствата изглеждаха ужасно, The wind is blowing. вятърът духаше The elements are hostile. и стихиите са враждебни. All hell looks like it's breaking loose around me. Сякаш целият ад се стоварва върху And мен. then I remember. И тогава си I спомням. remember Спомням си what he did for me. какво направи той за мен. And the clouds clear. И облаците се And the разчистват. sun and the light shines through. И слънцето пробива He's през the тях. God of hope. Той е Божият He fills us with Бог all на joy надеждата. Изпълвани с радост and in our believing. и с вяра. Joy and peace in our believing. He is the Радост. God of hope. I'm sorry. Joy He and is the peace. God of Радост и hope. мир. Той е Бог на надеждата. I'm getting so excited. Are you okay? Yes, All I'm right, excited good. too. All right. Pray for me. I am excited about what God has done for me. Вълнувам се с това, което Бог е направил за мен. But my story isn't just for me. Но моята история не е само за мен. I've been left on the planet to encourage. Бях оставен на тази планета, за да насърчавам Like the други. criminal on the cross, he could have taken me home the day he saved me. Както престъпникът на кръста, Yeah, he could have. той можеше And some days I wish he would have. да ме спаси. Някой ден си мислих, But he has left us here. добре би могло, както престъпника на кръста, да ме The изтегли. primary purpose you're here is to encourage, Но той ни е оставил, за да насърчаваме, to build up, за да назидаваме, to bring the story of love to other people. за да носим тази история на любовта към To not другите only хора. speak the story with your mouth, Не само да говорим с устата си, but to live the love story. но да живеем тая любовна To история. demonstrate the love of God, Да демонстрираме Божията любов. not only with your words, Не само с думи, not only with your thoughts, не само с мисли, but with your actions. но с действията си. You're as saved can be. Ти си толкова спасен, You're as колкото saved можеш as да saved бъдеш. can be. Повече от това не You можеш да can се do спасиш. nothing to add to this Не salvation, можеш да прибавиш на това but you've been спасение. left here Но беше оставен тук, to be missionaries, за да бъдеш мисионер. missionaries of love, Мисионер на любовта to a world that does not yet believe. в свят, който не вярва. That's why he's left you here. Затова ви е оставил Your тук. story is an instrumental part of how you will reach the world. Вашата история е важна част от това как достигате света. No one can refute
refute your story. Никой не може да обори вашата No история. one can say to you, your story isn't true. Никой не може да ви каже, това не е истинска Because история. your story is your story. Защото това е вашата It is история. your testimony. Вашето You свидетелство. can share Bible verses with people. Може да споделяте библейски And they can стихове say things like, I don't believe in и те that. могат да кажат, не вярвам в But това. when you testify that you've met Jesus face to face, Но когато кажете как сте срещнали Исус лице you've в met him лице, face to face, you срещнали know сте him, го, познавате го, you know his love, познавате любовта you му, know what he's done for you, познавате какво е направил how за will a вас. person refute that? Как да го обори How това? will a person refute that? Как да го обори? A couple summers ago, I was sitting at a baseball game in Grand Rapids where I live. Едно лято преди няколко години в Гранд Рапидс стоях на едно If you don't баскетболно, know what baseball is, my interpreter will talk to you about this afterwards. на едно бейсболно игрище. Преводачът ще ви обясни какво е бейсбол по-късно, ако някой не знае. I would really appreciate it if you also tell my jokes. Бих се радвал, ако казваш и шегите ми. If I So I'm get them. I love you, brother. I'm at this baseball game with one of my colleagues from where I teach. С един мой колега там, където преподавам, бяхме на този бейсболен матч. He says he's agnostic. И той казваше, аз съм агностик. I'm not sure what that means, Аз не съм много but сигурен I think какво that means he's означава. agnostic. Но значи, че е агностик. And he may be atheist, Може би атеист. but we go to the game together. We have a great time with him and his wife. Отиваме на този бейсболен матч и чудесно си прекарваме с него и жена му. I like hanging out with sinners. Аз обичам с грешници да излизам. My father loves to hang out with sinners. Баща ми, отец, обича да Jesus излиза loves to hang с out with грешници. sinners. Исус обичаше да се вижда с I грешници. enjoy hanging out with sinners. Аз се наслаждавам на срещите ми с When you грешници. hang out with a sinner, Когато се виждаш с тях, you never have to worry about becoming unclean, не трябва да се боиш от това, че ще се отцапаш. because Christ in you is more powerful than whatever is in him. Защото Христос във вас е I don't have to по-силен от worry това, about което е при touching тях. something dirty and becoming dirty Не трябва да anymore. се боя от това да не пипне нещо мръсно и се The изцапам. Son of God lives here. Божия син живее тук. And as I remember, everything he touched became clean. И както си спомням, всичко, което той докосна, ставаше чисто. The demons fled. Демоните избягваха. I don't have to worry about hanging out with sinners. Така че не трябва да се тревожа да се виждам с грешници. The probability is much higher that something will happen to them По-голяма вероятност е на тях да се случи than нещо, something will happen to me. отколкото на мен. Amen? Амин. So I'm hanging out at this baseball game with Така my че- friend Dave. С моя приятел Дейв сме там. I'm really there to mind my own business and watch the game. Аз съм там, за да си гледам матча. I'm not looking for an opportunity to preach. Не търся възможност да I want to enjoy проповядвам. the sunny day, Наслаждавам се на хубавия the слънчев relaxing ден, atmosphere, приятна атмосфера and I want to watch baseball. и искам да гледам бейсбол. My friend Dave wants to talk to me about why he can't believe the entire game. Но Дейвид през цялата игра се опитва да ми говори защо той не вярва. He bothers me the whole game with Тормози ме theological през цялата questions. игра с неговите въпроси. I'm answering him and then can't we watch the game? Аз му отговарям и казвам, сега може ли да гледаме? And Dave doesn't believe. И Дейвид не вярва. Dave doesn't believe that God really exists. Той не вярва, че Бог наистина And съществува. if he does exist, И ако- he's impersonal. Съществува, той е безличен. He's out there somewhere. Някаква сила там. And he certainly doesn't believe that God is a personal God. Определено не вярва, че Бог има личност. And he might agree that there was a person named Jesus who was a good teacher. Може би се съгласява, че един добър учител, наречен Исус, е But he съществувал. doesn't believe that this Jesus is God. Но не вярва, че той е и Бог. And he doesn't believe that this Jesus saves us from sin. И не вярва, че той може да ни спаси And от he грях. doesn't believe that this Jesus is a way to the Father. И не вярва, че He това е doesn't пътя believe- към he Отца. doesn't believe God is a Father. Не вярва и, че Бог е Отец. He was just like me. Той беше като мен, He was just like me. беше точно като мен. Yeah. Yeah. And finally I looked at him and I said, Dave, И накрая го погледнах и казах, Дейв, in the interest of you leaving me alone, в името на това да ме оставиш на мира, we're here to watch baseball. ние сме тук да гледаме бейсбол. I said, I've met him. Срещна го, I know Jesus. познавам го Исус,
I know him. Знам го. I've talked with him. Говорил съм с него. I've heard his voice. Чул съм гласът му. I said, it's finished. И край. And I turned and watched the baseball. И се обърнах да си гледам мача. And he was quiet. И той замълча. There was nothing more he could say. Нямаше какво да добави. When you say you've met him, Когато кажеш, че си го срещнал, and you talk like you've met him, и говориш като човек, който го е and you срещнал, act like you've met him, и действаш като такъв, they're either going to believe или ще ти повярват, or they're going to be quiet. или ще замълчат. But they're not going to say much Но няма какво да кажат, because that finishes the conversation. защото това приключва разговор. Your story is powerful. Вашата история има сила. It's been given to you to encourage brothers and sisters around you. Дадена ви е да насърчите братя и сестри около вас. I envision a church. Представям си църква, I've seen it to some extent, и до някаква степен съм я but видял, I see a church emerging но виждам църква, която се надига, that radically moves in the love of God. която радикално се движи в Божията любов. And in this church I see people eager to know one another. И в тази църква виждам хора, които искат да се познават добре. Eager to get beyond the formalities of hi, how you doing? И да прескочат стената на формалности. Здравей, как си, добре съм. Oh, brother, be blessed. Бъди благословен, братко. Be warm and be filled. Бъди стоплен и нахранен. See you. Ще се видим. See you next week. Следващата неделя. I envision a church Представям си църква, where the church will want to really get to know one another. където хората наистина искат да се запознаят. Really get under the hood. Наистина да влезнат под капака. And I think a key way to get to this place is to take the time to listen to each person's story. И ключово за това е да отделите време да слушате историята на всеки. Right now, right where you're sitting. Огледайте се там, където сте. Look at a person you don't know. Погледни някой човек, който не познаваш. Don't feel you have to stare at them. Не дей да го зяпаш много. That person has a story. Този човек има история. It would be wonderful for you two to have coffee. Ще бъде чудесно да излезнете на кафе. Or baklava. Или на баклава. Coffee and baklava. Кафе и баклава. Glory. Слава! But wouldn't it be wonderful to have coffee and baklava? Няма ли е чудесно да имате баклава и кафе? And to not go and banter back and forth Bible verses. И да не си прехвърляте библейски But say, стихове. brother, А да sister, кажеш, братко, сестро, tell me кажи ми your story. твоята история. How did this happen to you? Как това се случи с тебе? What did God do to you? Какво Бог направи с And теб? then listen. И след това слушай. And then the next time you get together, you get to tell your story. Let the other person tell their story first. И следващия път ти си кажи твоята история. Нека той първи да разкаже. But maybe the second time they Може will би listen to your story. втория път те ще слушат твоята By история. the way, one of the greatest ways to be heard Между другото, един от най-добрият начин да бъдеш чут is to first be willing to listen. е първо да си готов да слушаш. Listen to someone else's story. Слушай carefully. историята на някой Ask друг. questions. Задавай въпроси. Act like you want to get to know them. Дай да се разбере, че се интересуваш. Because you do. Защото They наистина are your brother. They те are са your брат sister. и сестра. Our testimonies have been given to us to build up the body of Christ. Свидетелствата са ни дадени да изграждаме тялото Христово. In our testimonies И в will be the gospel. В нашите свидетелства обикновено е скрито Евангелието. And then, И once след we've това, practiced on each other, веднъж като практикуваме едни Come on. с други, once you know everybody in the house, когато вече познаваш всеки един от once you've църквата, heard the stories когато си чул of what историите Jesus did, на това, което Бог Исус е these направил, amazing miracles of salvation, невероятните чудеса на спасение, maybe we can start practicing on people outside the house. тогава може да отидем и извън We can тази start talking зала, to the Daves of the world. да говорим на тези Дейв от света, They want to hear your story. които искат също да чуят твоята They want to история. hear about the God you know. За Бог, който познаваш. Not the God you know about. Не за някой, за когото Not знаеш. the God your parents told you Не about. този, за който родителите са ти казали. Not the God that somebody on TV talks about. Не за този, който някой от The телевизията God ти е you казал. know radically. Но някой, който He радикално knows ти you. познаваш. Той те and you know познава him. и ти го познаваш. This is the opportunity before us.
Това е нашата to възможност. know one another, Да се опознаем едни други. to love one another, И да обичаме to едни love други. what God has done in each of us, Да обичаме това, to което celebrate Бог прави the в нас. miracle. Да празнуваме чудесата. to celebrate the miracle of salvation, Да празнуваме чудесата на спасение. and then with gladness, И след това с with радост. joy, С радост. even during baseball games, Дори по време на бейсболен матч. share with Споделяй someone who is curious. с някой, който се David's вълнува. curious. Дейвид беше любопитен. I don't know why he's not saved yet, Не знам защо още не е спасен. but that is not my job. Но това не е моя работа. I am not responsible for the moment a person gets saved. Аз не съм отговорен за момента, в който човек се спасява. That is God's job. Това е Божията работа. I don't know why I'm saved and my brother, who is 3 years younger than me, is not saved. Не знам защо аз съм спасен, а моят по-млад брат с 3 години не е. I am Ron. Аз съм Рон, He is Don. той е Дон. Don. Дан. Ron. Рон. Don. Дон. Yes. You ask, why did your mother do that to you? Защо ли мама ни е причинила това? I don't know. Не знам. Ron. Рон. Don. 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 Дан. Ron. Рон. Ronnie. Рони. Donnie. Дони. Donnie. Ronnie. Donnie, Ronnie. Yes, it was painful growing up. Болезнено беше. Why I'm saved Защо аз съм and спасен, my brother is not а saved? брат ми не е? That's not, I don't know why. Не знам. But I know the same God who saved me Но знам, че същия Бог, който ме спаси and has done miracles in my life и е вършил чудеса в моя can живот, do that for Don. може да го направи и And за this Дон. causes me to pray for Donnie. И това ме кара да And се I моля. do. И аз го I правя. do. Правя го. Our testimonies are powerful. Свидетелствата ни са мощни. So what I'd like to do, I have a few minutes left here. I'd like to tell you a little bit about my testimony. I'm going to practice on you, okay? В следващите няколко минути ще практикувам с вас, ще ви кажа моето свидетелство. I really don't want to talk about myself. Не искам да говоря за себе си. So what I'll be interested in drawing out of this testimony is what Jesus has done Така че това, което ще искам да извадя от това свидетелство, е това, което Исус е and направил. what God has done. Това, което Бог е направил. And in my story, you'll hear the gospel. И в него ще е моето Евангелието And if също. you think about your story, И като помислите за вашата история, you'll see the gospel. ще видите Евангелието. You'll see what the Bible says about salvation. Ще видите какво казва Библията за спасението. I'm going to give you the short version Ще ви today. дам кратката версия. I was born in 1957. Роден съм през 57 година. You want to know the name of the hospital? Искате ли болницата, името на болницата? I weighed over 10 pounds, Тежах над 4 кила. 4.5 kilos. 4,5 My килограма. mother is very small. Майка ми е много I мъничка. was a very big baby. Аз бях голямо бебе. I almost killed her. Почти я убих. I almost killed my mother. Почти убих майка си с раждането. Can you imagine how that made me feel? Представете ли си как се чувствам от това? I didn't feel anything. Нищо не чувствах. She went through the pain. Тя е минала през тая болка, не аз. When they showed me to my mother, Когато са ме показани на I мама, was the firstborn. аз бях първородния, My mother said, "Oh, he's so small and he's so cute." майка ми каза, о, толкова е малък и сладък. And all the nurses laughed at my mother И всички сестри се смяха. because I was the biggest boy in the nursery. Защото бях най-голямото бебе, And най-голямото I almost момче. И почти я убих. I'd almost killed her. Почти я убих. I had almost killed my mom. Почти убих майка си. Amen. Амин. Amen. I think we should take a break now. Мисля, че трябва да си починем сега. Okay. Шегувам се. Well, I grew up in a Catholic family, Roman Catholic Израснах family. в римо-католическо My семейство. parents wanted me to know God. Родителите ми искаха да познавам Бог. My Catholic upbringing was unsuccessful. Неуспешно беше католическото ми възпитание. I'm not blaming Catholicism. Не обвинявам католицизма, I'm blaming me. обвинявам себе си. It's not Catholicism's fault. Не е проблем на It was католицизма. me. Аз бях They проблем. sent me to a Catholic school. Бях в католическо училище, I went to religious classes. ходих на религиозни класове, I never read the Bible. не четях Библията, I never read the Bible. никога не я четях.
I thought I was a good boy. Мислих, че съм добро момче. I thought because I was a good boy, I would go to heaven. И мислих, че заради това ще отида в небето. But I was in general, I was not interested in God. Но като цяло не се интересувах от Бог. I was more interested in girls. Интересуваха ме I момичета. was certainly more interested in sports. Определено спорта беше по-интересен. But God was very far down the line. Но Бог беше много надолу в приоритетите. I knew about God. Знаех за Бог, I didn't know God. но не го познавах. Again, I don't blame God for that. Отново не е Божия вина за това. Nor do I blame the schools I went Нито to. пък училището. My parents did all they could Родителите ми направиха всичко, to raise me in a good school за да ме отгледат в добро училище, and to raise me in a Christian в family. християнско семейство. But they were unsuccessful. Но неуспешно. I had no interest. Нямах интерес. I wanted to be famous. Исках да бъда I wanted to известен, make a lot of money. да изкарвам пари, I wanted people to pat me on the back a lot. да ме потупват по гърба. And when I died, I wanted my name written in light somewhere. И когато умра, името ми с светлина да е написано някъде на високо. By the age of 21, I had broken all of the 10 commandments. До 21-та си годишна бях serious. нарушил всички 10 Божии I am заповеди. serious. I had Сериозно. broken all of the 10 commandments. Всяка една от 10 Божии заповеди. All of them. Всяка. I'm not proud of it, Не се гордея с това, but I proved that I was a sinner. но аз доказах, че съм грешник. And yet, the greater sin, И the sin greater than breaking the 10 commandments, по-големия от тези was that I грехове still thought I was a good boy. беше, че въпреки всичко I това, аз thought my good outweighed my bad. мислих, че съм добър и че добрите ми дела надделяват над лошите. And when the final day came, И когато ще дойде този краен I would be последен able to make ден, the argument before God ще мога в този спор пред Бога, този процес, that He would want to include me да се защитя и Той да ме включи in His future plan. в бъдещите си планове. Oh yeah, Да, God wants to add you to His plan. Бог иска да ви прибави своите планове. God might need your talents in Може His би plan. ще се нуждае от вашите таланти за бъдещите си планове. Of course, nothing could be farther from the truth. Разбира се, нищо не можеше да бъде по-далече от истината. If He's God, He doesn't need anything, Ако е Бог, Той не се нуждае от нищо. especially a cocky sinner. Особено един арогантен грешник. He doesn't need anyone. Не се нуждае от никой. He's completely self-sufficient. Напълно себедостатъчен. He doesn't need you to further His plan. Няма нужда ти да продължаваш плановете му. He does invite us to come in and participate Той with ни Him покамва да участваме in what He's doing. в това, което прави. Of course, I would have known none of that back then. И разбира се, тогава не знаех нищо от това. I married, Ожених се, not to this woman. не за тази жена, I married another woman. за друга жена. I had 3 children. Имам 3 деца. I got a job teaching as a professor. Започнах да преподавам. I was making good money. Изкарвах добри пари. I had my summers off. През лятото имах ваканция. Professor. Професор. Research. И In the summer. учен. През лятото правих We research in the summer. изследвания. That's a lie. Това е лъжа, разбира се. We sit in the sun Седим си на слънцето in the summer. през лятото. Amen? Амин. Amen. Амин. Amen. Амин. Professor, Професор, making good money. изкарваш добри пари. I was writing an article, a weekly article for a local newspaper. Пишех седмична статия в един вестник. I was writing on economics and politics. Пишех по икономика и политика. I had a following. И хора ме следваха. There was talk of me perhaps writing for bigger newspapers. Говореше се как да пиша за по-големи There was вестници. talk of me being involved in politics. Потупваха ме и казваха, ще влезеш в политиката. I was thinking fame. И си мислих за слава, Lights. за светлини. Of course, I wanted to change the world for the better. Разбира се, исках да променя света към по-добро, Because I knew how to do that. защото аз знаех как се правят тези работи. I was like a god Бях като Бог, with a lowercase g. с малка буква. Yeah. And if you're going, I want to puke, И ако искам да повърна, that's the proper response. That's the proper response. ако чувствате, че искате да повърнете, това е правилната That's called реакция. pride.
Това е гордост. And that means that I was headed on the fast track for hell. Това беше моята бърза лента за ада. I was minding my own business, trying to get rich and famous. Гледах си моята работа да стана велик и богат, But I had a crisis. но имах криза. I felt this enormous hole in me. Чувствах тази голяма дупка вътре в This себе was си. 1987. 87. Everything on the outside looked good, Всичко отвън изглеждаше много добре. but I started to feel really empty on the Но inside. започнах да чувствам тая голяма празнина. Now, you can probably imagine how most sinners try to fill that hole. Вероятно си представяте как грешниците запълват тази празнина. Drugs, С наркотици, there's illicit sex, извънбрачен секс, there's getting involved in hobbies to the extreme. хобита до безкрайност. Think of all the ways that human beings try to fill the hole that's in the middle of them. Знаете всички тези начини, по които хората се опитват да запълнят тази Well, I празнина. was a religious Catholic boy. Аз бях религиозно-католически човек. I had never read the Bible. Не бях чел Библията I didn't have any plans to read the и Bible. нямах планове да я чета. So I began to think about reading the 10 best books on philosophy. Така си помислих, нека да прочета 10 най-добри философски книги. After all, I have summers off. В крайна сметка, лятото ми е свободно. I have time to read such И books. имам време да чета такива книги. And so I got with one of my colleagues and I said, put me together a list of the 10 most important books on philosophy. Помолих един колега да ми напише 10 най-добри книги по And you философия. know, Plato's name was on there, and И Платон беше там, Rousseau, and Русо, Socrates, and Сократ blah, бла blah, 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 и blah, бла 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 бла. blah, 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 Бла blah, бла blah. бла. The Bible was not on the Но list. Библията не беше в този списък. The Bible is not a book that Библията somebody should read явно не е книга, която някой трябва да прочете, when they're feeling empty. когато се чувства празен. I never got to the books. Никога не стигнах до тези книги. One day, one of my students came up to me after class. Един ден един от моите ученици дойде след клас He said, Mr. Sipsik, I want to meet with you outside of class and talk to you about a product I'm selling. и той каза: мистер Сипсик, искам да се видя с вас след клас и да ви говоря за един продукт, който продавам. In teaching, we do a lot of mentoring. Ние правиме много лично We менторство. mentor students and try to encourage them in their Опитваме се pursuits. да ги насърчим в техните предприятия, нещата, които So I'm правят. thinking thoughts like, I don't really want to meet with this И guy, аз си мисля, не ми се среща с този човек. but it's part of my Но е job. част от работата He ми. wants to sell a product. Той иска да продава нещо. I'll be able either to affirm it or reject it. Ще мога да го потвърда или да го отхвърля. So I said, come on by. Така че, хайде, He казах. came on by. Той дойде He shared about this life insurance product he was selling. и ми сподели за тази застраховка живот, която продава. I ended up buying life insurance from this student. И аз си купих застраховка живот от I него. really did. Направи го. What Jameson Hawes, his name is Jameson Hawes. Той се казваше Джеймисън Хос. What Jameson Hawes didn't know, though, Това, което Джеймисън Хос не знаеше, is I was feeling very, very empty on че the аз се inside. чувствах много, много празен. Very empty. Много празен. I was faking it. Просто фалширах го. I was posing. Играех, I was позирах. posing to be happy. Позирах щастие. When I really wasn't happy, Но не бях. I would teach with a smile on my face. И имах усмивка, когато преподавах. I would tell jokes. Казвах шеги. I was charismatic, Бях харизматичен. but I was dead as a doornail Но inside. бях мъртъв като гвоздей. That's an American saying. Това е Dead американски начин да кажеш as a doornail. като гвоздей забит на стената. dead. Да кажеш колко мъртъв си. I was faking it. I was posing. Просто фалшифицирах нещата отвън. On the night Jameson came over to sign the papers to my house, Вечерта, когато Джеймисън дойде в домът ми да подпишем документите, he was always, pop, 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 той беше ето така, Full of life, full of пълен life. с живот, just shining. светеше. I kind of resented it at the time. Resented it. Didn't like it. След време почна да не ми харесва A това. little bit too bright for me. Твърде бляскаво ми A little беше. too bright. Малко по-силна беше The светлината. night he came over to sign the papers for life Вечерта, в която insurance, дойде да подпишем документите, when we got done signing the papers, свършихме he said, Mr. Sipsik, и той каза: мистер Сипсик, my friend and I are having a Bible study.
Приятеля ми и аз имаме Would you like to библейско join us? изучаване. Не искаш ли да се присъединиш? And before I could stop my mouth from saying it, И преди да мога да се въздържа, I said, yeah, чух да казвам, да. I'll go to your Bible study. Добре, ще дойда. And then immediately after I said it, И веднага след това I said, that was stupid. си казах, това беше толкова I do глупаво. not want to meet with these guys Не искам да се виждам с тези хора and talk about the и да Bible. говоря за Библията. So we started to get together. Така че започнахме да се виждаме. These guys came over once a week. Те идваха един път в седмицата. They went 2 by 2. Двама по двама. They not only read the Bible, Не само четяха Библията, they acted like they had read the Bible. но действаха сякаш се They чели. acted like they read the Bible. Действаха според They нея. went out 2 by 2. Двама по двама So ходеха. they come over to my house 2 by 2. Дойдоха двама от тях. Jameson and his friend. Джеймисън и приятеля му. And they began to share out of the scriptures. И започнаха да ми споделят от стиховете. A couple months passed. Няколко месеца минаха. This is interesting. Това е интересно. I'm kind of intrigued with this. Малко съм заинтригуван. My first wife was working as a nurse. Жена ми по това време работеше She като was сестра, I'd медицинска. get the kids put down to bed. Значи слагаме децата да легнат, She was working the second shift. а тя работеше втора смяна. These guys would come over Те and идват share the Bible with и ми me. споделят Библията. Kind of interesting. Интересно. One night they came over. Една нощ те дойдоха, It was вечер, about 2 months after we began. 2 месеца след като почнахме да се събираме. By the Spirit they knew this was the night. И чрез духа те знаеха, това е вечерта. I didn't know Аз не this was знаех. the night. Аз не знаех. I had no idea. Нямах представа. I was minding my own business, Гледах си работата doing a Bible study with a couple и of students. си караме библейско изучаване. And they came in and they were much more serious. Дойдоха и бяха малко по-сериозни от They обикновено. said, Mr. Sipsik, you need to be born again. Казаха, мистер Сипсик, трябва да се Mr. новородиш. Sipsik, you're a sinner. Ти си грешник. You need to be born again. Трябва да се новородиш. If you don't accept this offer, Ако не приемеш това you предложение, could die. ще умреш. And if you die in this state, И ако умреш в това състояние, you will spend eternity in hell. ще прекараш вечността в ада. And I don't know what had happened. И не знам как стана. I didn't feel really anything inside, Не почувствах нищо, but I knew the truth. но знаех истината. The gospel had done its work. Знаех, че Евангелието си The извършило своето. the proclamation of that gospel Проповядването на това had Евангелие penetrated my heart беше проникнало в at сърцето ми. least far enough Достатъчно to дълбоко, let me know за да знам, that I was in serious trouble. че имах сериозен проблем. That night I knew I was in serious trouble. Тази нощ знаех, че съм в сериозна драма. Jameson and his friend Джеймисън и приятеля му knew nothing about the hole in my heart. The не знаеха emptiness. нищо за тази празнина в сърцето ми. I hadn't shared anything personal with them. Не бях споделял лични неща с тях. After all, they were students, Те бяха студенти, and I'm a professor. а аз бях професор. But that night, I knew. Но тази нощ аз I знаех, knew in my heart знаех в сърцето си, that if I died that night, че ако умра тази нощ, I would not be with God. няма да бъда с Бог. And so they began to talk to me. Те започнаха да говорят с мен. You need to repent. Казаха, трябва да се You покаеш. need to be baptized in the Трябва name да of се Jesus Christ. кръстиш в името на He'll Исус. fill you with the Holy Spirit. Той ще те изпълни със Святия Дух. I had no clue what they were talking Нямах about, представа за какво but говорят. I knew I needed what they had. Но знаех, че се нуждая от това, за което говорят. They said, "Are you willing to repent?" Те казаха, готов ли си да се покаеш? They prayed for me. Молиха се за мен. My wife came home a little bit Жена later, ми дойде. and she was tired and she went to bed. Беше уморена, легна си And she didn't mind the guys over talking to me. и нямаше против ние да си She говорим. wasn't really interested, Не беше заинтригувана, but she didn't mind me talking to но her. нямаше проблем аз да си To a говоря couple с of тях. students. Двама студенти. That night, Тази нощ they invited me to come over to their house. ме поканиха да отида в техния дом, тяхната I went къща. over to their house. Отидох там, 6 guys lived there. там живеят 6 души These guys студенти. were serious. Всички бяха много сериозни. They had a huge baptismal in the basement. Имаха в мазето голям These guys баптистериум. were dead serious Те бяха наистина сериозни about getting people saved. за това да спасяват хора. And I went over to that house Отидох в тази къща and I talked to the campus minister. и говорих на This служителя was on a campus near my home. в студентския град, който беше в университета до дома ми. And this campus minister sat me down. И той ми каза, And by the Spirit of God, he said, чрез Божия дух, "Are you serious about this?" сериозен ли си за He had това? authority. He looked me in the eye. I'm 30.
Аз бях на 30. He's 21. Той беше на He 21. looks me in the eye. Погледна ме в очите Says, "Are you serious и about каза this? с власт: Because we're not fooling around here." сериозен ли си за това, защото ние не правиме излишни глупости тук? I said, "I think I'm serious." Аз казах, I'm мисля, here. че да, ето тук съм. He said, "You don't understand." Той каза, ти не He began to разбираш. prophesy. He said, "You don't understand." И започна да пророкува. Ти не разбираш. If you come to Christ, Ако дойдеш при Христос, your life is going to get much harder. животът ти ще стане много по-сложен. You're going to experience hell on earth. Ще изпиташ ада на земята. Are you willing to come to Christ? Готов ли си да дойдеш при Христос? And I said, I don't see the choice here. I said, I know that if I die tonight, I'm going to be in hell. Аз казах, не виждам какъв избор имам, ако умра, ще отида в ада. I said, okay, we'll baptize Той you. каза, добре, ще те Took me кръстим. downstairs. Заведе ме They долу, baptized me in water. потопиха ме във вода, I came out of the water. излезнах от I водата. was praying in tongues. Молех се на They езици. began to prophesy over me. Започнаха да пророкуват за And мен. I was ejected from this old life into a new И life. аз бях буквално изхвърлен от този стар живот в I have нов, no idea what happened at различен that point. живот. Нямам представа какво се Except случи I в този feel ден. completely different. Освен, че се почувствах напълно различен. They're a lot happier, Много по-щастлив. and I'm a lot happier. Те бяха много щастливи и аз бях много And that по-щастлив. hole, И тази I дупка kid you not, that hole felt filled. се изпълни. Filled. Чувстваше се The пълна. hole was filled. Беше I изпълнен. didn't feel empty. Не чувствах празнината. I don't think I loved God at that point. Не мисля, че обичах Бог по това време. Maybe I was feeling His love, Може би чувствах Неговата but любов, I can't say that I loved God at that point. но не мога да кажа, че го обичах. But the adventure began. I was a Christian. Но приключението започна, аз бях станал I'm християнин. not going to tell you the rest of the story, Няма да ви разкажа останалата част. but all hell broke loose. Но целият ад се изсипа върху мен. All hell broke loose. Целият ад се изсипа I върху was мен. persecuted for my faith. Бях преследван за вярата си. I lost things that were very precious to me. Загубих много, много скъпи за I мен then неща. entered into two of the darkest years of my life Минах през две от най-тежките години от живота си. and the brightest years of my life. И най-светлите години от живота си. I had a friend, Имах приятел, a close friend, близък a приятел, brother. брат. His name is Jesus. И неговото име е And Исус. Jesus И Исус met me ме срещна in the pit. в ямата. It got a lot darker Стана много по-тъмно, before it got a lot brighter. преди да стане много по-светло. But in the midst of the pit, Но посред тъмнината в ямата, we sung about it this morning. тази сутрин пяхме за това. He met me in the pit. Той ме срещна. And I will tell you, those 2 years were I have to still say they were the 2 best years of my life. И все още казвам, това бяха най-добрите 2 години от живота He ми. let me feel him. Той ме остави да He почувствам let me know him in a very и да го experiential познам way. по начин, който е близък. Mainly, not because I was spiritual, Не защото бях духовен, but actually quite the opposite. но всъщност точно Because обратното. I was so immature. Защото бях Because незрял. I needed like a little baby to be held. Защото бях като малко бебе, което трябваше да се носи. I needed to be coddled. Трябваше да ме носят, да ме He галят. coddled me. И той ме люляше. Cared for me. Грижеше се за Put мен. salve on my wounds. Слагаше мехлем на раните ми. I started devouring the Word of God. Започнах да поглъщам Божието I was Слово. not interested in economics anymore. Не ме интересуваше I kid you икономика. not, I lost most of my interest in economics Загубих almost почти overnight. целия си интерес към икономика за една нощ. I'm still teaching economics. Все още преподавам икономика. I can do it really well. Мога да го правя добре. It's like Broadway. Това е като Бродвей. I have my lines down. Имам си аз репликите и си ги Oh, казвам. yes. But my heart became God. Но сърцето ми стана My Бог. focus, I wanted to learn more and more about God. Фокусът ми беше обърнат към Бог. Исках да науча повече за So Него. hungry to know about God. Толкова бях гладен да And познавам. these brothers believed in the Bible. И тези братя вярваха в Библията. And they said, you need to read the book. И казаха, трябва да я четеш. You need to eat the book. Трябва да я изядеш. And when you're tired of eating the book, you need to eat some more. И когато вече не ти се яде, пак да Ate ядеш. the book. Ate the book. И аз ядох, Ate the book. ядох. And I know that at one time this church was called Rhema. И знам, че по едно време тази църква се наричала Рема. Rhema talks about the word that
is alive that jumps off the page, the revelation word. Рема е терминът за слово, което става живо, излиза от I'd read the Bible and the Bible would literally страниците. vibrate and jump off. Библията направо изкачаше и ме удряше от страниците. I get a verse I really like. Чета едно слово, което ми харесва. And back then this is pre-cell phones and pre-computers. Това беше преди телефоните и преди компютрите. I would type up little 3x5 cards. Написвах си картички 3 на 5 сантиметра. Слагам си ги в джоба, защото не можеш си нося Библията в училище. И всеки път, когато усетя от Библията нещо, което ме насърчава, напечатвам си една картичка с този стих и си я слагам в джоба. И тестето ми почна да пораства все повече. И си ги носих в работата. И си ги прехвърлях и си ги четях. И оставях Божието Слово да мие душата и сърцето ми. Той ме спаси. Той ме спаси. В нашия семинар последните 2 дни говорихме за ключовете към реформация. Ключовете за реформация са в моята история. 3 важни ключа към реформация. Само благодат. Благодат не е заслужена. Не е заслужена. Нищо в мен не заслужава да бъде спасено. Той не ме спаси, за да мога да добавя нещо на него. Не защото аз имах ценност извън него. Спаси ме просто защото ме обичаше. Просто защото ме обичаше. Не е любов, ако е на базата на някаква изгода. If it's based on merit, it's not love. Ако той има изгода, това не е любов. If there's something in you that I love you for, ако има нещо в тебе, заради което те обичам, it's because I want something from you. Значи аз искам нещо от теб. It's now a contract. Това е като договор. True love. Истинската любов. Unconditional love. Agape love. Безусловна агапе. Is completely unconditional. Е напълно не безусловна. Which means it's not based on merit at all. Няма в нея полза и изгода. There's nothing in us. Няма нищо в нас извън Бог, that is worth saving. Което си струва да бъде спасено. I know when you say this offense. Знам, когато кажем това, това е като съблазън. Съблазнява хуманиста, който вярва, че човек има нещо изконно ценно в него, което си струва да бъде изкупено. Зад образованието това е идеята, която стои. Ако достатъчно дълго полираме камъка, той ще стане красив камък. Но това не е базата на християнството. В моята история аз знаех, че само той беше важният. Аз бях провал. Той нямаше причина да ме спасява. Той ме спаси заради любовта си. И аз го видях това в своята история. Само вяра. Because of his grace, I had faith. Неговата благодат аз имах вяра. Because of the revelation he was able to pour out into me. Заради откровението, което той изсипа в мен. And somehow get it into me. И по някакъв начин ми го внуши. It was his work, not mine. Негова работа, не моя. I was able to have faith. Затова аз можех да имам вяра. I was able to accept. Можех да приема his acceptance. Неговото приемане. I was able to accept his acceptance. Можех да приема неговото приемане. Not because I found something in me that was accepted. Не защото си мислих в мен има нещо, което си струва да бъде прието. Но неговата любов почна да ме привлича от дома. Grace only. Благодат само. Faith only. Вяра само. And the glory of God only. И Божията слава само. Няма нищо в човека, което си струва да бъде прославено. Няма нужда да те потупва, че си се спасил. Негова е славата. Негова работа беше. Той ме спаси. Красотата на това е,
че живея в свят, where I don't have to worry about pride. Където не трябва да се тревожа за гордост. There's nothing to be proud about. Няма от какво да се гордея. When I remember my story, когато помня историята I remember what a scumbag I си, was. спомням какъв букук бях. And yet he loved me and saved me. И въпреки това той ме обичаше и ме спаси. Boom! Boom! That's a pride-killing word. Това е работа, с която той убива гордостта. And I know that I'm not under pressure. И знам, че няма натиск върху мен. Не е нужно да направя нещо да се случи. Защото знам от собствената си история, че той извърши работата. Той започна това дело в мен и той ще го завърши. И ще го усъвършенства до идването на Христос. Мога да продължа за винаги така. Чухте малко за моята история. Искам да чуя вашата история. Вероятно няма да стане днес. Но ви насърчавам да разкажете историята си на братя и сестри. Практикувайте я. Наслаждавайте се в нея. Това ще изгради и ще назидае други. И преди да разберете, Бог ще доведе един Дейв. И той ще ти даде възможност да споделиш Евангелието с него. Дейвид още не е пристигнал в царството, просто не знае още. Но той идва. Амин. What do we now do? Are we done? Yes, I'd be happy to. Would you like me to? Could we just stand? Нека да се изправим. Before I pray, I'd just like you to take a look at somebody near you. Преди да се молим, погледнете около вас. And don't be afraid. Не се страхувайте. And just take a look into their eyes. Don't stare them down. Погледнете някого до вас в очите. But just say you're a miracle. И му кажете, ти си чудо. You're a miracle. Ти си чудо. You're a miracle. You're a miracle. Ти си чудо. Dare to do one more thing for me. Осмелете се още едно нещо да направите. Ако не можете, ще ви разбера. Dare to find someone around you who you really don't know very well. Осмелете се да намерите някого до вас, който не познавате. Погледнете и него и му кажете, и ти си чудо. Намерете някой, който не познавате много добре. И му кажете, и ти си чудо. Father God, I thank you. Отче, аз ти благодаря. That it wasn't our idea to be saved. Че не беше наша идея да бъдем спасени. But you saved us anyway. Но ти ни спаси въпреки това. You really saved us against our will. Спаси ни против нашата воля по някакъв начин. We were going one way. Ние отивахме в една посока. And you showed us another way. Ти ни показа друга. And we're so happy you did. И се радваме, че го направи. Father, we give you the glory. Отче, даваме ти славата. We thank you. Благодарим ти, that you love us. Че ни обичаш. You've always loved us. Винаги си ни обичал. You always will love us. И винаги ще ни обичаш. Father, I pray that you would pour out your grace into our hearts. Моля се да изливаш благодата в живота ни. To even more and more and more appreciate what you have done. Така че повече и повече да оценяваме това, което правиш. And as we see what you have done. И като виждаме това, което ти си направил. To begin to boast to one another. Да започнем да се хвалим едни на други. About what you have done. С това, което ти си направил. Father, to get our eyes off our own problems. Да махнем очите си от собствените си проблеми. And to get our eyes on you. И да сложим очите си на теб. And see how big you are. Да видим колко си голям. And how great you are. И колко велик си. And how good you are. И колко си добър. And then Father, I pray. И Отче, аз се моля. That love which you fill us with. Че тази любов, с която ни изпълваш. Would be so full in us. Да бъде толкова преливаща в нас. It would have to bubble out. It would have to pour out. Че да излива навън. And it would have to pour out to those that don't know you yet. До тези, които не те познават. And we would have opportunities. I pray for doors. И се моля за отворени врати. For the people in this house. За хората в този дом. To testify. Да споделят свидетелството. To not go beat people up with Bible verses. Не да притискат хората с библейски стихове. But to testify. А да споделят свидетелството си. Hey, he's real.
Той е реален. I've met this Jesus. Аз съм го срещнал Исус. He changed my heart. Той промени моето сърце. I was so empty. Бях толкова празен. He's filled me with his life. Той ме изпълни с живот. And even though all sorts of crap's going on. И въпреки цялата всички трудности, I live in paradise. аз живея в рая. I live in the bosom of my Father. Живея в пазвата на Отец. I will be with him forever. И ще бъда с него завинаги. Amen. Амин. Amen and amen. Амин. Hey. Thank you so much, brother. Good job. Pastor, thank you so much. Thank you, brother. Аз ще ви помоля за малко да седнете. Само искам да споделя нещо. Другата служба ще направим призив и всеки, който иска да предаде живота си на Исус, ще го направи. И то публично тук ще се молиме. Днеска няма да го правим. Аз съм така докоснат от сърдечното споделяне и наистина учителското изкуство да ни поведе от едно място и да ни заведе на друго. Когато се срещнахме миналото лято и говорихме, аз видях колко той много обича Бог и затова си казах, непременно трябва да дойде да послужи в нашата църква. Той също така усети нещо и каза, аз съм готов да дойда и да служа във вашата църква. Не искам нищо от вас, не искам да ми давате каквото и да било. Просто искам да дойда и да бъда с вас. Така че ние не сме правили нищо за тях. Не сме им плащали билети, не сме ги канили специално, с специални покани. И той не знае сега това, което ще направим, защото той не очаква нищо. Той дойде за да дава, не е дошъл за да получава. Но знаете каква култура ние градим в нашата църква. И това е културата, че ако си бил благословен от някого, хубаво и ти да го благословиш. Така че, ако сте били благословени от Рон, дайте да направим нещо, което той не знае, сега ще бъде изненадан, да направим едно специално дарение за него. Сега се опитам да видя изненадата в него, защото наистина не очаква. Но нека приготвим едно дарение от сърцата си и точно сега, докато хвалението ни водят и в хваление, ние пък да направим едно дарение и с това ще завърши нашата служба. Благословена седмица! Винаги си бил добър към мен. Преди първият ми дъх, ти вдъхна живот в мен. Винаги си бил добър към мен. Изумителната и безкрайна Божия любов, търси ме и бори се за мен, докато ме спаси. Да я заслужавам, не е награда, даде себе си за мен. Изумителната и безкрайна Божия любов. Аз бях ти враг, с любов ме избави ти. Винаги си бил добър към мен. Безстойност аз бях, цена ти за мен плати.
ще разсееш, за да ме спасиш. Стените ще събориш, лъжите ще сринеш, за да ме спасиш. Планини ще прескочиш, сенки ще разсееш, за да ме спасиш. Стените ще събориш, лъжите ще сринеш, за да ме спасиш. Планини ще прескочиш, сенки ще разсееш, за да ме спасиш. Стените ще събориш, лъжите ще сринеш, за да ме спасиш. Планини ще прескочиш, всеки ще разсееш, за да ме спасиш. Стените ще събориш, лъжите ще сринеш, за да ме спасиш. Изумителната и безкрайна Божия любов, търси ме и помни се за мен, докато ме спаси. И аз заслужавам не награда, даде себе си за мен. Изумителната и безкрайна Божия любов. Бъдете благословени, приятен неделен следобед на всички.